Ай на стадиона! Той ще иде да трупа. Уу, тук тъй ще е лъзга. Тук тъй ще е лъзга. Е там. Мина го. Мина с него. Снимай малко ти, бе. Снимай си малко. Снимам те. Ами ти, слава Бога, не се виждаш толкова си хубаво. Сбивам те и добре. Айде, бе! Абе! Беше. Лоско, лоско. Дреш? Ах! Ай, че нямам спирачки. Дига спирата, бе! Зараз ме стопи, бе. Къде ма прекара? Аз ко са литна очи да сна ръка. Са от трипе. Няма да се снимай тогава. Няма. Гугутка е заспал. Как ще плане? Ама я с него. Как свърли клюват? Кова е забрана, е скочи отгоре. Сега имаш ли болки? Чакай, где оправа сделката? Виж как е изкривена. Как скочи отгоре. Ооо, как се е изкривена от тебе. Те бе изкривена, аз направи. Думите. Е, те направи. Така бе. Ще го дигна. Как го дигна, то се направи. Какво правиш бе това? Дръж с телефона, айде, че дълго кола. Знаеш къде удобно са карате? Айде, замисли, тъй че ще падна и аз бе. Айде, че кола идва бе. Ще идем.